Да. Сега ще играя да Binding of Isaac. О, боже. О, не изключих ли звука, бе? Изключих съм го, добре. Сега. От бая време не съм играл на Binding of Isaac, тече като да се оправя микрофона. Сега би трябвало да се чувам по-високо. Добре, айде. Не ще играя челенджи. Или някакви такива глупости. Ще ви покажа какво е. Не мога да го разчита нещо малко. Това може да се ръка. Не може, добре. Вече. Добре, ето, те трябва да пуснем би трябвало. Без тези неща. Това просто игра някакви такива мисийки. Аз съм изгрома, пак му се играе, защото е много готина. Я връза. Ко? За кой не умря, бе? Ога, не. Я, Спарта. Нема стигна. Вау. Тут Binding of Isaac не е лоша игра, ама... Това е новата част. Не, то пък не ми трябва, вау. Здрасти. Про. Ако не знаете тази игра, отдолу ще напиша името на клип. Хайде. На клипа. Миналия ми клип сега, ама аз на ден ще качвам клипове по няколко, само да ви кажа да. Значи, в момента играя на ремисия. Няма да описате и. Ще напиша долу в описанието как се казва играта. Всичко ще направя, кой трябва, ма ето огън, само е тука! За да си го най-гадния този огън. Айде! Добре, значи някой ден може да не качвам, но някой дни мога и да не качвам. Тичи само... Сериозно ли? Опа! Браво на мен! Омага! Това защо трябва да се навре? Не знам какво е това, ама ще го взема. Флат. Не, опа. Това не го направих нарочно. Че това е много хубаво, бе. По-тебе. Това. Вау. Бос. Монстро. Вау. Това не е толкова труден. На 3 удара от мен. Да си жив и здрав. Айде да умря. Сделка с дявола, сърце. Омага, как ще да взема, значи. Това е летене май, я. Ко? Не. Това ще... Бебето не ми трябва да се мога. Това пък не мога. Сърби малкото тъпухо. Опа. Какво спейс натискам, бе, боже мой. Аз не си имам с фрапс, аз имам с такова. С една програма. Що съм мъж? Много малко строиш. За това. Не, няма.
Това е безвест, как го направих. Муха, убий го! Муха, давай! Вау! Това беше трагедия. Мухата точно преди да го уби... Бомба, бомба, панела е бомба! Руска мацка. О, това ще го изрежа. И... Смъка ги убивам тия. Как ме мъчат само. На кого съм беше това? Без това да такова ги хабя. Вземи го. Това е някакъв лута. Точно това. Значи, това просто... Тум е... Мозъци! Мозъци! Виж моя мозък! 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 Чакай малко. Таб! Опа, мале! Трябва за малко време, май. За 15 минути май беше. Да, за 15 минути май беше. Ой, бомбата е, мале. Delicious. Това ще го мина, ясно. Има един бос ръш. Дето бира всичките босове в играта. Не мога да го бъгна. Проклет мозък. Затова някои хора мразят мозъка. Защото тъм прави бомбандира. Правим сега гадния звук ще стане това на видеото, бе. Какво правя толкова време? Миша приема. Това много рядко се среща, бе. Да. И сега... Опа, май, това не беше... Разбира се! Аз много бавно стрелям. На бос ръша. Бая трудно е някой път. То е постоянно е трудно, да. Няколко батали. Не само за батови! Мама! Муха! Не ми виндреме. Нищо не струва 3 стотинки. Сигурност. На къде отивам, аз не знам вече. Това се... Разбира се. Батман. Това е много гадна стая. Това е един път като заклещат край. Това беше проклето удряне. Каква тъпа стая, бе. Вау. Ще ни оцелят. И ще измрем. Кучета. Спарта! Танци, манци, танци. Танцувай. Так му ми напълни хилата. Не, благодаря. Какво? Аз докато го видя това тия паяци, хищник видях. Адиде. Това... Тук ще има бая бягане. Как не ме оцелиха. Обикновено винаги ме оцелва там.
И явно там, където най-не очаквахме е боса. Вау! И само са бавим. Мина половината време вече. Не, то... Да, мина. И то отдавна. 7 минути имаме. Ако не успеем, не успеем. Оф, не мога. Сърбима много. Носа ми. Кой е това? Не магия. Хел... Гати готината игра. Само лошо е, че съм жал от хелт. Иначе бом-бом. Бум! Стига бе! Бум-бум-бум-бум-бум-брум-брум. Законно го взех. Това докато сърце го взема, ще мине бая време. Ога! Бомба! И че? Ще ма спреш да отира боса. Уау, толкова много време! Гледай, вървя в стената чак. Гърди. Благодаря, Гърди. Точно ти ми липсваш. Ето как се стреля най-хубаво. Аз даже не го... Аз без да. Аз пичът получих. Сега сме си по-напред, по-назад стия. Значи след това ниво, на другото ниво май мисля, че трябва да е. Мабър. Опа. Ужаси! Не видях и 4, как ги убих. Тя не могат да се гърмят. Фак, Педи! О май гад, тия са толкова бързи и гадни. Това е Жокер. Искам Жокер. Жокер, благодаря, Жокер. Тя огневи майко. И сега последното. Определя късмета ми. Най-хубавия късмет имам. Това беше хубаво. Поне според мен. Тука са уния гадници, дет скачат като люди. Защото ако фръкне някъде ще отсвети и ще избелей. То няма да е ръкавици, не е ли каска това или? Тъй ли? Добра сделка. И аз те мен то било хубаво да купиме на тия 10 стотинки. Аз пък знаех, чай да мина през Ивиса да ти купя. Ще умрем. Това какво ще си мисля? Няма най-хубаво и на ауто ми, ама няма. Опа. Ти са много хубави, ми и калцуни нямаме. Те са жълти, който ги купувам. Той бе взел от болницата. Това ти казвам, Това виж май нарочно. Явно се е дръпнало, не може да го защипили това там. Кое? Трябва да стигла да го защипам. Кое? От тялото. Да, бе, нещо. Не знам, не може да го защипи. Не може да го Чао. защипи.